Последни проверки на управляващите органи и окончателно плащане чакат големите европроекти на община Стара Загора. Проекта за образователна инфраструктура, в която ремонтирахме 4 училища и 2 детски градини, обща стойност приблизително 14 900 000 лева. Градската ни среда също, но там трябва да отбележим, че по отношение на проекта за 15 700 000 за обновяване на централна градска част, заедно с площада пред общината и парка Язмото, те са приключени, но сега продължаваме с още един голям проект за градска среда. Това ще бъде обновяването на станционната градина. Проектът ни вече е одобрен. Той е на стойност 4 394 000 лева. Договорът ще бъде подписан до 10 дни. В заключителен етап е проектът за градския транспорт. В момента в заключителен етап са автоматичната система за таксуване на пътниците, т.е. продажбата на билети онлайн, чрез карти и така нататък, всичко, което в момента се изпълнява. Също така системата за управление на градския транспорт, тя също е в заключителен етап. Нейната цел е да оптимизира транспортната схема на града и да даде известно предимство на публичния транспорт. Търси се средства за финансиране ремонтът на летния театър. Към момента, тъй като бюджета за станционната градина се оказа доста голям, ние почти нямаме средства, които са останали в нашата инвестиционна програма и вероятно финансирането ще бъде изцяло чрез или фонда на фонд, чрез финансов инструмент, така както ние му казваме, или чрез фонда на фондовите. Тоест тези средства, които бяха заделени за летния театър, не отиват къде? В станционната градина? Да, те бяха съвсем малко. Може ли така да се прехвърлят? Да, може да се... Да, то няма точно фиксирани суми за обектите. Предстои решение на правителството дали ще бъде продължена програмата за саниране на сгради. В община Стара Загора има 180 сгради с готови документи, които чакат финансиране.